На слънце, малко можем да застане. Само да ви кажете, че истина, от втория път успяхте да гласувате, явно с тези машини понякога се случва така. Не, напротив, от първия път успях да гласувам в секция номер 1, докато било в Кърчани, видяхте. По-скоро секционната комисия беше объркала картата, която да ми даде, защото знаете, че трябва да се разменят картите след всяко гласуване. И бяха подали картата на предишното гласуване. Почетният лидер на ДПС вече каза, че не ни чака розово бъдеще и вие ли така мислите? България в момента има нужда от сигурност и стабилност. В България трябва да възстановим нормалността. Трябва да възстановим диалога, който отсъства от повече от десетилетия. В България трябва да възстановим демокрацията. В България не бива 21 век. 22 година на 21 век българските граждани да ги третираме като престъпници, докато презумпцията за невинност действа. Не може една част, една група от българските граждани по аксиома да ги третираме едва ли не за престъпници. Затова в България има нужда да възстановим демокрацията, да осмислим демокрацията, да разберем смисъла на понятието демокрация, да възстановим нормалността, да възстановим диалога, да осмислим понятието диалог и нормалност в политиката, за да има стабилност, за да има стабилно управление, за да има сигурност. Има множество кризи, аз ви благодаря. Също.